Немските овчарки винаги са ми били странна порода за отглеждане. Някак си студено изглеждащи като типични германчета. Никога не съм имал интерес към отглеждането им, докато не се здобихме с нашата принцеса Чери. За мъжът ми тя е малко сладко чери доматче, а за мен тя е гранд чироки заради буйния си и неспокоен нрав. Някои интересни факти за немските овчарки. Нрав. Много енергични и безстрашни, не биха се поколебали за миг да се впуснат в битка, за да защитят стопанина си. Интересен факт е, че те преливат от енергия и ако не се изразходи тази енергия, са способни на големи пакости от дома. Обучение. Американски съдии класират немските овчарки на трето място по интелигентност сред кучешките породи, което ги прави лесни за трениране. Изпълняват точно командите, затова са изключително подходящи за полицейска и военна работа. Стават ли за домашни любимци? В САЩ те са втората най-търсена порода кучета за домашни любимци. Свикнат ли с един собственик, трудно се привръзват към друг, а в комбинация с интелигентността им и безстрашието им ги прави отличен домашен любимец. А вие харесвате ли немски овчарки? Пишете долу в коментарите.